Здравейте и добре дошли в Обучи се. Аз съм Марио Панков и днес ще ви разкажа какво представлява систематичното инвестиране. Когато говорим за инвестиции, първото, което изниква в главата ми е някаква сума, която аз съм заделил и която искам да накарам да работи за мен. Обаче, поглеждайки към хипотетичен пазар, аз виждам, че той е бил доста динамичен през времето. Имал е своите добри моменти, но имал и своите слаби моменти. Има и друг начин. Това е систематичното инвестиране. Отделяйки малка сума всеки месец, която да бъде инвестирана в избран от мен финансов инструмент и така всъщност да се възползвам от тази динамика, която виждаме на пазара. А защо не? Пък и да й дам потенциал да акумулира значителна сума. Тези моменти на спад са именно това, което ме притеснява като инвеститор, но истината е, че именно те са и важните. Защото когато инвестираме систематично, ние записваме и в тези моменти на спад, когато цената е по-ниска. А това означава, че в един бъдещ момент потенциалът за доходност може да бъде по-висок. Едно нещо е важно, за да вървим напред, и това е да запазим дисциплина.